Здравейте, приятели! Добре дошли на пилотния епизод на Извън клас, подкаста на средно училище с учение за изучаване на чужди езици, доктор Петър Берон. Днес при нас ще има един много специален гост, именно директорът на нашето училище, госпожа Елеонора Владимирова. Искам първо да ви благодаря, че приехте нашата покана. Бихте ли се представила за слушателите с няколко думи? Аз казвам Елеонора Владимирова и вече 5-та година имам удоволствието и честта да бъда директор на средно училище с разширено изучаване на чужди езици доктор Петър Берон в Перник. Преди това имам дългогодишен учителски стаж, с който изключително много се гордея. Ако нямате против да минаваме сега направо към въпросите. Разбира се, че нямам. Започваме с първия въпрос. Какво ви мотивира да станете директор? Какво ме мотивира? Смятам, че директора е на практика личността, която като лидер трябва да движи всичко креативно и хубаво, което се случва в едно училище. Както знаеш и ти, Марти, в нашето училище вече се случват изключително много хубави неща, като започнем от това, че качеството на образование е на едно високо ниво, изключително подготвен екип от колеги, изключително любознателни, талантливи, ученолюбиви ученици, които, разбира се, постигат високи резултати, и минем, разбира се, през всички извънкласни дейности, които също сме изключително активни и така можем да дадем един добър пример. И не само, спорта също е нещо, с което се гордеем и можем. Така продължаваме към следващия въпрос. Кое е най-трудното и най-хубавото нещо в това да сте директор? Ще започна от трудното. Най-трудното е, че винаги когато човек общува с голям брой ученици, а ние имаме 716 ученици, с голям брой екип, който е около 70 човека, и с още по-голям брой родители, винаги има някой, който не е съгласен с нещо, не му харесва нещо, и когато няма добра комуникация, тогава съответно идват и проблеми, които трябва да се решат. Това е. Работата с хора е трудна работа. Но когато пък има резултати от тази работа, е изключително удовлетворяваща. А най-хубавото винаги това казвам, че учениците, учителската професия и директорската, разбира се, аз винаги първо се усещам учител и след това директор, когато учиме вас, учениците, и след това виждаме резултатите, няма по-зареждащо нещо. И освен това, човек да общува непрекъснато, ежедневно с такъв голям брой млади хора, също е нещо невероятно. Това само който не го е изживял в годините, той няма да ме разбере за какво иде реч. Надявам се някой ден аз да ви разбера, госпожа Владимирова. Изключително се надявам, Марти, и сигурна съм, че ще бъдеш един прекрасен учител. Така, госпожа Владимирова, продължаваме на следващия въпрос. Какво за вас прави нашето училище специално? За мен какво прави училището? Специално. Да. Чакай, че така, да. Какво прави училището специално? Училището е специално, защото всички вие, които учите тук, сте специални. Училището е специално, защото даже и заради това, че се намира в сграда, която е паметник на културата, специално е даже заради това, че от тук нататък ще има един голям брой ученици, които ще играят в физкултурен салон. Специално е, защото носи духът на Бероновата общност. Това го прави наистина изключително специално. Включително и вашите униформи, които вие носите с гордост, и ви отличават и ви правят да усещате принадлежност към тази Беронова общност. Това е специално. Така, какви са основните цели и посоки, които искате да развивате през следващите години? Цели и посоки за мен винаги на първо място е изключително доброто обучение в училище и, разбира се, постигането на резултати, защото когато вие, учениците, сте добре подготвени
тогава вашата възможност за професионална изява и продължаване е много по-голяма. Тоест, вие ще имате по-голям избор. Когато човек знае, не искам да разисквам другия случай, просто трябва да сте добре подготвени. Чисто като знания и умения. И разбира се, не на последно място, това, на което ви учим тук, е да бъдете добри хора. Защото когато човек е добър, той може да постигне също много. А вие сте добри хора. И ето това също е специално и също ме прави изключително щастлива и удовлетворена от това, което виждам. Как гледате на инициативи като този подкаст и други такива? Това е прекрасно, защото тази инициатива, защото много хора ще могат да се докоснат до нашия живот тук в училище. Да разберат интересни неща, даже и да разберат защо сме най-добрите от добрите. Така, колко е важно според вас учениците имат своя, така да кажем, глас в училищния живот? Изключително важно е. За мен е наистина изключително важно учениците да имат своя глас, защото при вас учениците се раждат толкова хубави, креативни, позитивни, добронамерени идеи, че няма как да не ги подкрепям и да не ги споделям и да не участвам в реализирането им. Ти знаеш, че е така. Така е, както и в момента. Следващия въпрос е: какъв съвет бихте дали на моите хора, които, така да кажем, са изгубили леко мотивация да учат? Съвета ми към младите хора, които са изгубили мотивация е учете, защото знанието е факел на знанието. Както беше нашето мото на 24 май. Неукият човек, необразованият човек има много, много малко възможности, много малък избор. Човек, за да се реализира, за да е достатъчно убедителен, трябва да има избор. А избор може да има само тогава, когато има знания. Тоест, трябва да се учи. Сега, кога за последно се почувствахте истинска горда от нашето училище? Истински горда? Последно? Последно, даже в момента се чувствам последно горда, заради това, че един 11-класник като теб реализира такава инициатива, която ме прави изключително горда. А иначе последното, изключвам този ни разговор, последното беше плакета, който получих в неделя за нашата масовост в спортува из президента. От 400 и няколко ученици общо, 95 са били беронци. Как да не се гордеем? Така, това наистина е един повод за гордост. Да. Следващия ми въпрос е: коя е книгата според вас, която всеки ученик трябва да прочете поне веднъж? Книгата, която трябва да прочете всеки ученик поне веднъж, първото, което ми идва на ум е Подигото. Не знам защо, но смятам, че Подигото е книга, която всеки ученик трябва да прочете поне веднъж. Това наистина е така. Следващият въпрос е: ако можете да се върнете в ученическите си години за един ден, какво бихте направили? Това е много хубав въпрос. Ако мога да се върна в ученическите ми години, сега, с този житейски опит и мъдрост, защото мъдростта е свързана с възрастта, и бих направила, може би, доста неща, едно от които е да бъда по-смела в реализиране на моите си мечти. За нашата рубрика Бързи въпроси ще ви задам няколко въпроса, на които трябва да отговорите, без да се замислите особено. Добре, Марти, слушам те. Чай или кафе? Кафе. Любим ваш предмет в училище? Математика. Ученическа беля, която помните?
Бягства от час, един час. Сега довършете. Ако не бяхте директор, щяхте да сте Учител. мотото, по което живеете. Щото струваш, струвай го добре и не си за сетнената. Да. Така, това бяха нашите въпроси. Искате ли да се обърнете към нашите слушатели, като за последно, да им кажете нещо? Да, бих се обърнала към всички слушатели на подкаста. Учете, защото знанието е път към успеха. Благодаря ви много, госпожо Владимирова. Това за мен беше наистина много вдъхновящ разговор. Надявам се за нашите слушатели също. Благодаря ви на вас, драги слушатели, че бяхте с нас. Ако имате някаква идея кой да бъде следващия гост или каква тема да се развие в следващия епизод, пишете ни в нашите социални мрежи. И не забравяйте, училището е толкова хубаво, колкото го направим заедно.